Уважаеми колеги, без да вниквам в детайлите, които обсъдихте, всеки един от вас подпомогна тази докладна от самото и влизане, но по мои наблюдения, това, което каза и господин Цанков, е важно да обърнем внимание в един малко по-страничен аспект и той е точно икономическия, защото какво спомена той? Какво спомена той в неговото изказване, което на мен ми направи впечатление, затова излизам тук пред вас. Икономическия аспект. Защото той спомена за 12 работни заплати, които ще бъдат осигурени. Спомена за подмяна на материали, които са в това съоръжение. Всеки един от вас тук има желанието да развиваме града, да подпомагаме децата. Много хубаво предложение беше това за социално слабите младежи и тези, които са в студентска възраст и всички други, които могат да бъдат подпомогнати. Всяко едно предложение надгради тази докладна. Но икономически аспект, това, че ние принасяме разходи извън системата на община Бургас и макар и прехвърляйки ги на инвеститори, на човек, който ще се грижи от наше име за тези младежи и тези хора, които ще спортуват там, това не е аспект, който трябва да подценяваме. Защото ние по този начин, този ресурс, той няма да бъде спестен, ще бъде насочен в други направления, за които ще бъдат свързани с спорта, но ще имаме човек, който ще се грижи. И макар и господин Цанков да е уважаван, сигурно не само от нас, от бургазли и българите, ами и от хора по света, аз щях да гласувам против тази докладна, ако ставаше въпрос да прехвърлим на него футболно игрище, което той да стопанисва. Защото моята теория, това, което излязах да споделя с вас, е, че когато човек разбира от нещо и когато се е доказал, ние може да му гласуваме доверие. Да, но той излезе пред нас и говори за плувен басейн. Оставете на страна това, че една година вече го стопанисва успешно. Но ние имаме заявление от човек, който се занимава и се е доказал в тази област. Той излезе пред нас и каза накрая в изказването си: аз няма да заложа репутацията си за този басейн. Това на мен ми направи впечатление от цялото изказване, което за мен е гаранция. И ако тази гаранция не бъде изпълнена, ние по всяко време, договорите, които тук и колегите юристи оправяха по време на почивката ни, по всяко време може да прекратим този договор, ако той не се изпълнява. Какво ни е притеснението? Аз не виждам такова, затова че ви казвам, че подкрепяйки докладната, ние подкрепяме не един експерт, който разбира от дейността си и ние му доверяваме един спортен обект. Ние също така правим икономически ход, който по един или друг начин отново ще бъде инвестиран в спорта на Бургас, в децата на Бургас.